И така, ето ме отново, Залцах. Надявам се това да са едни от последните ми посещения на тази голяма река, Залцах, в стария град Залцбург, която прекосява целия град. Така, казвам последните ми посещения, защото в много близко бъдеще ви приветствам в моята кулинарна кухня в България, в моята родина. В момента сме в процес на приготовления. Ще ви споделям всяко едно развитие от бъдещото ми начинание, така да кажа. Подготвям се и очаквам вашата подкрепа. Личната ми история ще разкажа в някои от видеята, първите видеа при създаването ми на YouTube канала. За сега, чао от мен, Ангелина, се казвам. Хубав ден е днес в Залцбург. Днес е рожденият ми ден и аз имах възможността да се разходя, да направя една от последните ми разходки тук в стария град Залцбург. И така, още веднъж с обич и благодарност. Ангелина, целувки от мен. Чао!